Здравейте, приятели! Това е второто видео от поредицата идолопоклонничество. Това второ видео съм нарекла "Бог не е ням идол". Преди да започнем, искам да се помоля. Татко Небесен, в името на Исус, аз сега те моля, Господи, Ти да отвориш сърцата на моите брати и сестри, Господи. Моля те да отвориш умовете им, нека те да разбират, Господи, това, което Ти имаш да им разкриеш. Святи душа, аз те моля Ти да оживиш това слово, Господи, да го запечатиш в сърцата на братите и сестрите ми. Дай им, Господи, покорни сърца и желание, Господи, да вървят в Твоите пътеки. В името на Исус. Амин. Пасажът, с който искам да започнем, се намира в 1 Коринтини 12 глава, от 1 до 11 стих. Това е един добре познат пасаж за мнозина. Павел пише: "При това, братя, желая да разбирате и за духовните дарби. Вие знаете, че когато бяхте езичници, се отвличахте към немите идоли, както и да ви водеха. Затова ви известявам, че никой като говори с Божия дух не казва да бъде проклет Исус, и никой не може да нарече Исус Господ, освен със Святия Дух. Дарбите са различни, но Духът е същият. Службите са различни, но Господ е същият." Сега от 6 до 10 стих четем за различните дарби: мъдрост, знание, вяра, изцелителни дарби, велики дела, пророкуване, разпознаване на духове, говорене и тълкуване на езици. В 11 стих четем: "А всичко това се върши от един и същи дух, който разделя на всеки по-отделно, както иска." Сега Павел пише това послание към Коринтската църква. Това са хора, които са приели Христос, като преди това са били езичници. Те са влизали в храм, където е имало един идол, направен от метал или дърво, който е бил фигура на божество, на което те са се покланяли. И той им казва: "Братя, вие се отвличахте към немите идоли." Презумцията, съответно, е, че християнският Бог не е ням идол. И сега каква е разликата между немият идол и християнският Бог в това отношение? Мнозина от нас не идват от езическа култура, в която са влизали в храм, кланяли са се на идол или на статуя. Но ние също така можем да третираме християнския Бог като че ли е ням идол. Какво искам да кажа? Мнозина от нас могат да посещават църква, богослужение, да кажем богослужение, което започва в 11 часа в неделя, и ние отиваме на богослужение. Ние знаем, че в 11 часа ще се поклоним пред Бог. И да речем, богослужението е от 11 часа до 12:30. И това е времето, в което ние се покланяме на Бог. Подобно на езичниците, които влизат в храм в определен час. Храмът не е отворен постоянно, той е отворен в определено време. Те отиват в 11 часа, между 11 и 12:30 се кланят на идола, който е там, и след това си тръгват. Мнозина от нас имаме съзнанието за Бог, който е в църква в определено време. И така, по път към църква в колата в 10:30, ние живеем все едно Бог не е там. И като си тръгнем от църква в 12:30, в 1 часа, ние продължаваме с живота си. Все едно Бог не е там. Ние сме оставили Бог в църква, където му е мястото, и сме продължили своя живот. Мнозина от нас третират Бог все едно е идол в храм. Също така мнозина от нас третират Бог като една малка, както езичниците, които имат статуетки на техните божества. Те ги вадят от чантата, слагат ги на мата, започват да им се кланят за определено време, да кажем за половин час, за 1 час. И след това ги прибират и продължават с живота си, защото те са прибрали божеството, те са прибрали идола, те са извършили своята религиозна дейност и след това приключват и продължават с живота си без Бог. И по същия начин мнозина от нас взимат Библията и казват: "Добре, Господи, ето, аз сега те вадя и сега ти можеш да ми говориш или аз мога да комуникирам с теб сега от 3:20 до 4 часа. Четем, идва 4 часа, затваряме и прибираме Бог, прибираме нашия идол. И след 4 часа продължаваме с живота си, все едно ние загубваме съзнание, че Бог продължава да е с нас, Той продължава да е до нас. Исус е казал, че Той никога няма да ни остави, след като сме го приели, но ние загубваме съзнание за това. И съответно по същия начин можем да третираме като един Бог
като един езически бог, като един идол, над когото ние имаме контрол. Ние сме тези, които контролираме кога той да се показва, кога да ни говори, как да ни говори, на кое място да ни говори. И ние избираме началото и края на тази комуникация. И така в това взаимоотношение Господ или Господарят сме ние. Ние сме тези, които решаваме как и кога да се срещаме с Бог. Но какво четем в 3 стих? Известявам ви, че никой като говори с Божия дух не казва да бъде проклет Исус и никой не може да нарече Исус Господ, освен със Святия Дух. Сега как знаем, че Святия Дух ни води? Ние знаем, защото започваме да придобиваме съзнание за Исус, който е Господарят. За Исус, който е Господарят. Не ние сме Господарят, а Исус е Господарят. Святия Дух изработва в нас това мислене, че Исус е този, който определя часът и мястото на срещата с нас. Исус е този, който определя кога да говори с нас. Исус е този, който назначава темата на разговор. Исус е този, който решава кога да ни проговори. Това е разликата между немия идол и живия Бог. Живият Бог може да говори по всяко време, когато Той реши. Той може да ни говори във време, което не е удобно за нас. Живият Бог е Бог, който казва как да се разпредели нашето време, колко от днешния ден Той иска да вземе за себе си, за Неговото дело, и колко от днешния ден Той да ни даде, за да извършим делата, които пък са за нашия собствен живот. Това е разликата между немия идол и истинския Бог. Истинския Бог е Господар. И сега четем в 4 стих. Дарбите са различни, но духът е същият. Службите са различни, но Господ е същият. И така, кой на кого служи? Мнозина от нас имаме съзнанието за Бог, който е наш слуга. Бог, който не само ни изкупва, но Той ни изцелява, Той снабдява за нас. И да, Той прави всичко това, но първоначалното съзнание, което ние трябва да имаме, ако сме водени от Святия Дух, е, че всъщност Господ е Бог, на който ние служим. Ние сме Неговите слуги и ние изпълняваме Неговата воля, а не Той нашата. В Словото пише, че когато търсим Неговото царство, всичко друго ни се прибавя. Но отношението е търсим Неговото царство. Нашето съзнание е как Той да бъде възцарен. Нашето съзнание е как ние да извършиме Неговата воля, а не как да си снабдим чрез Него това, което е нужно за нас. И това е съзнание, което Святия Дух изработва в нас. Това е съзнание, което Святия Дух ни дава в умовете, той го посажда в сърцата ни, когато измества нашето аз от господството в живота ни, от мястото на Господар в живота ни, и Той слага Исус на мястото на Господар. И така, когато ние влизаме в молитва, все повече започваме да питаме: добре, Исусе, какво искаш от мен? И все по-малко влизаме с нашите желания, с нашите копнежи, с нашите нужди. И това е нещо, което Святия Дух изработва в нас. Сега в Псалм 115 от 3 до 8 стих четем следното. Нашият Бог е на небето, прави всичко, което му е угодно. Техните идоли са сребро и злато, творение на човешките ръце. Уста имат, но не говорят, очи имат, но не виждат, уши имат, но не чуват, ноздри имат, но не миришат, ръце имат, но не докосват, крака имат, но не ходят, нито издават глас от гърлото си. Подобни на тях ще станат онези, които ги правят, както и всеки, който уповава на тях. Между прочим, подобен, почти идентичен пасаж можем да намерим в Псалм 135 от 15 до 18 стих. Сега, какво виждаме в този пасаж? Отново се говори за идоли, които не говорят, не виждат, не чуват, но стихът, на който искам да се фокусираме, е последният. Подобни на тях ще станат онези, които ги правят, тези идоли, както и всеки, който уповава на тях. И сега,
Ако ти си човек, който е загубил способността да чува Бог, ако ти не си чувал Бог отдавна, ако ти не си виждал в духовния свят отдавна, ако ти не си преживявал Бог, ако ти не си се докосвал до Бог, ако ти не си вървял в пътеките, които Бог има за теб, една от причините може да бъде, че ти си третирал Бог като ням идол. Ти не си третирал Бог като господар, който има свои цели, има свои намерения и има свое царство, което изгражда на тази земя. Ако ти не си третирал Бог като свой господар, а си го третирал като слуга, това може да е една от причините ти да си спрял да чуваш неговия глас. И какво е решението на този проблем? Много просто в Библията пише, че той прощава всяко наше беззаконие и ни очиства от всеки грях. Така че ти можеш да се върнеш назад, като искрено помолиш Святия Дух да ти прости. Кажи нещо подобно на: Святи Душе, прости ми, че съм те третирал като мой слуга. Прости ми, че съм те третирал като някой, който извършва моята воля. Аз те моля ти да бъдеш мой господар. Моля те ти да направиш Исус господар в живота ми. Аз се покайвам и те моля да ме очистиш от този грях и от тази тъмнина. Амин. И ако си се молил искрено с тази молитва, Святия Дух ще извърши това, защото това е угодно на Него. Угодно на Него е Исус да бъде твой Господ и твой Господар, а не обратното. Защото Бог иска да говориш Неговите думи, Той иска да виждаш Неговите неща, Той иска да чуваш Неговия глас, да миришеш Неговите неща, да се докосваш до Него, да ходиш Неговите пътеки. Той не иска да си като тези, които правят тези идоли и които уповават на идоли. Той иска да бъдеш жив, живеейки за живия Бог и комуникирайки с живия Бог. Но първата стъпка е да не третираш Бог като ням идол и да не си човек, който да диктува на Бог кога и как да се срещне с теб. Но да имаш отношение в сърцето ти, чрез което казваш на Бог: Боже, ти бъди господар, ти царувай, ти ми кажи колко от времето ми днес да посветя на теб, ти ми кажи в кой час искаш да се срещнеш с мен. Нека да остана със съзнанието за тебе като Бог, след като свърши богослужението в църква, след като свърши молитвеното събрание. И Бог е верен и Бог ще го извърши. Бъдете благословени, брати и сестри. Надявам се това слово да ви е насърчило.